това е Тома Маровски и той е може би човека с най-големи ръце в моя фитнес. Както на снимки, така и на живо, физиката му е впечатляваща. И той се свърза с мен, за да ми покаже, че с правилни тренировки мога да постигна повече. Той ми направи тренировъчен план и аз ще опитам да го следвам максимално точно в следващите 2-3 месеца. Разликата между този тренировъчен план и моята е, че тук мускулните групи се тренират 3 пъти седмично. Поне в началото сериите са една идея по-далеч от отказ и като цяло правя повече серии. И макар да има малко смесване на долна и горна част, като го погледнах, режимът е изключително добре измислен. Така че скоро ще разбера наистина много лош ли ми е гена, или просто аз съм умен и правях прекалено малко серии до пълен отказ. И също планът поне до края на април е да качвам по около 200 до 400 грама седмично, което за мен е доста. Най-вероятно ще гледам да се стремя по към 200-300 грама седмично, тъй като не искам, нали, случайно да стана дебел. И с това казано, сега ще разглеждаме диетата на Тома Маровски. И направо се мятаме на хранене номер едно. Като той и неговото предтренировъчно, и затова той го държи сравнително малко, да не му е тежко. 50 грама овесени ядки, 200 мл прясно мляко и една доза протеин на прах. Стандартно и ефективно хранене, с което не можеш да сгрешиш. Като калория е само към 350 с 30 грама протеин, 40 въглехидрати и 8 мазнини. За жалост няма да си покаже тренировката в клипа, но пък за сметка на това след фитнеса е слезнал до билата и си е взел една торба с храна. И вади лаваши, готови бутчета и бланширани картофи. Нещо не върви много на добре, тъй като не извади нито риба, нито плод, нито зеленчук. Ама пък от друга страна сега той ще ни се издигне в очите, тъй като ще си прави домашен дюнер. Бланшираните картофи с намалено съдържание на мазнини са идеални за такъв домашен дюнер. И като цяло са идеални, ако ви се яде нещо, което е близко до пържени картофи. Но се опитвате да се предпазите от това да станете едър в талията. Той слага тия 250 грама картофи да се изпечат и вади всички други нужни съставки за този дюнер. Сред които нискомаслено кремо сирене, бутчета, чеснов сос и кетчуп. За основен източник на протеин той ще използва две бутчета от Била, които казват, че са сравнително малки на размер. Аз доста често купувам печени пилета от Била и от Т-маркет. И когато ги премеря на везната, виждам, че печените пилета от Била са средно между 7 и 900 грама, а печените пилета от Т-маркет, на които пише лудогорско пиле, са между кило и кило и 100. Нали просто интересен факт? В неговия случай тия две бутчета излезнаха към 250 грама. И сега той вади от някъде хартия за печене и върху нея плеска един лаваш. Предполагам, няма да яде хартията, иначе ще му намаля от оценката. Обаче като държим това на страна, върху лаваш слага 50 грама крема сирене, малко кетчуп, малко чеснов сос, слага и месото. В този дюнер той ще добави и обидно малка порция домат, дори за африканец. Но ще трябва да му простим, тъй като казва, че е щял да си сложи повече, просто е забравил да си купи. Този дюнер го завършва като му слага и картофките, и тези картофки допълнително ги увлажнява с още малко кетчуп и чеснов сос. Вие искате да отслабвате и да ядете това хранене, най-вероятно ще трябва да намалите картофите и да наблъскате този дюнер с зелентия и също между бутчета да използвате или филе, или някаква шунка. А това блюдо той ще го преглъща с грин кола. 1080 калории, 60 протеин, 126 въглехидрати и 40 мазнини. Идеално хранене, богато на въглехидрати след тренировка. И преминаваме към следващото, трето хранене, което е сравнително просто. Той ръга с нож едно кисело мляко, като малки аз играех така с кофичките, а към него добавя доза и протеин на протеин на прах. А към него добавя доза и протеин на протеин на прах, плюс 80 грама смес от сушени плодове и овесни ядки. Това хранене съм убеден, че е изключително вкусно и наистина би го ял. И забравих този банан, който също той добавя към него. Почти 700 калории, 55 протеин, 96 въглехидрати и 8 мазнини. Идеално хранене. А сега тук той обяснява много интересни неща, затова аз малко ще превъртам. И след като се заслушах добре в думите, които каза и разбрах абсолютно всичко, е време да преминем към следващото хранене, което за жало ще го видим само на картинка. Която картинка е като неговия домат, малка. Ама това е една извара с едно плодово мляко. Като калориите и макросите си ги виждате на екрана, няма да ви ги чета. И тъй като сега малко забравих да пропусна, той наистина тук обяснява интересни неща, които биха ви били от полза. Ако искате да изгледате клипчето, ще бъде в описанието. Колкото до неговото следващо хранене, то се състои от следното. 50 грама лаваш, т.е. една питка лаваш, 50 грама крема сирене, 30 грама филе елена, малко домат, 250 грама попеши, едно протеиново десертче на MyProtein. Идеално хранене, близо 700 калории, 50 протеин, 77 въглехидрат, 18 мазнини. За целия ден тази храна му излезе 17 лева. 3100 калории, 230 протеин, 376 въглехидрати и 76 мазнини. Като в последно време определено е наедрял. И сега мисля, че каза, че консумира към 4300 калории. Избора на храна беше много добър, но нямаше риба. Макар, че той най-вероятно приема омега-3. Все пак е студент в медицинския и знае как да си поддържа здравето.
Мизерната форма на домат обаче почти не мога да я броя за зеленчук. Плодче обаче имаше, така че давам 8 и 5 от 10. И благодаря на Виктор, който също стана член на канала. И ако искате и вие да ме подкрепите, може да го направите. Ако клипчето ви е харесало, последвайте ме в Instagram и се абонирайте в YouTube. Благодаря ви, че гледахте.